И здравейте, приятели! Днес играем Майнкрафт. Ето така ще се казва нашия survival. Това е първият ни клип от BG Crafters. Нека креативни морода. Това е измислен си. Просто така записахме букви. Тук до мен е Дитко 55. Да, една съща. Говори малко силно, да се чуваш. Ами, не спална в хубав бай, ама ще убия ти да събере дърво. Добре. Така, клиповете ще бъдат по 10 минути. Това е Minecraft Survival епизод 1. Вижте тази крава. Епизод 1. Знаете. Абонирайте се за BG Crafters. Значи, пише се BG с малки букви. Място оставяте и пишете главно К Crafters. Сетихте ли са? Само като е главно. Като е българско са. Да. BG Crafters. Ще поставя линк в описанието. Каква мина надолу, Джиро, внимай точно до тебе. Да, бе, знам. Набавих храна, само да пусна зомбитата. Дификалти ще играем на Easy, първата вечер, втората на нормал и вече всичкото на хард. Имам 2 вълна след като бията овцата. Такова се събра и дърво за къща. Добре, бе. В момента го правя. Само че ще взема, ще се направя брадва. Давай, взем напред се брадва, остай там кръвчик типа. Първо да си измислим място за къща. Аз вече намерих. Ако ти харесва. Добре, бе. Искаш. Аз предлагам, тук съм. Само да се увелича и това, драги зрители. В момента аз снимам. Абонирайте се за канала. Той се казва Дитко 55. Аз съм смисъл Марто. Той е Дитко 55, аз съм Марто 55, смисъл. И така ще играеме. Наричайте канала ни. Този канал се казва BG Crafters. Ако сме изкопирали някой, не е вярно. Много съжаляваме, ако нещо е станало. Ако не, пишете в коментарите. Харесвайте клиповете, абонирайте се. Клипа стана 3 минути за сега. Сега ще си направим къща. Къщата ще е във втория епизод, но първият епизод може ще съберем материали за къщата и ще направим едно експлорване на света. Марто, намерих вълк. Браво, ни го пай. Я отка. Аре, идваш ли? Да, бе, само да събера още малко дърво. Така, тъй като клиповете ще са по 10 минути, смятаме да правиме 10, значи на всеки 5 клипа и на всеки 2 абоната. Смисъл, сега обърках какво ще да казвам. Дидо, змай. Да, я отка да ми направиш киркитки работи. Добре, Иван. За сега за вечерта ще забим с зомбитата. След като прекараме вечерта, смятаме да спираме този епизод. Днес ще качим 10 епизода, не? Да. Много ще са епизодите. Сигурно 10. 10 ще направим много дълга поредица. Човек. Ой, вълка дойде до мене. Няма да го попълня. Не го пай. Имам 4 вълна. Супер. Ти къде си сега? Знаеш каква идея имам? Сега тук съм до тебе. Дали си на поляната? Да, на тази голямата поляна съм. Звън. Трябва да убивам. Да. Виждам тебе. И аз те виждам. Знаеш какво предлагам да правим? Да се заградиме малко с дърво и да направим едно дълго подземно царство. Ще го направим това. Ще направим едно ограждение от дърво. Така смисъл, чакай, че без да искам сложа вълна. Едно ограждение от дърво е така. Ще го покрием така цялото и надолу ще си изкопаем нещо като замък. Ще сложим стълби и такива работи. Добре, супер. Да намерим първо равно място.
Ето го предлагам да я виж. Ето е на това място. Ето. Давай всичкото здраво, което имаш. Надявам се да е замахам повечко. Трябва Трябва да няма. 40 дърва имам. Обработени? Не обработени. Ох, бе, браво, бе, супер си. Мятай. 400. Да, всичките. И крафтинг тейбъл ще сложа. Сложи го тук. Така. Сега първоначално правя е така. Сега почвай да копаеш. Значи, тръгна тук. В смисъл. Ето така сега. Така и тук още. Е така. Грешка, човек. Много лоша грешка. Сега. Първо. Ето тук. Правя така. И с това ще направя от една стълба. Съответното ще... Ничо по workbench съм точка. На крафтинг тейбъл още му викате като workbench. Значи смятам. Ето толкова. Сега кирка имаш нещо да се намира или? Не дай да ми правиш. Нямам кирка. Може да слизаш да копкаме за тук за... Да разширяваме. Направи ли? Трябва да разширяваме, слизай долу. Добре. И така почвай на другия край да разширяваш. И сега ще направя. Сол навсякъде. Разширявай. Навсякъде където мога. Да. Малко нацепи. Свърши. Само е така напред, смисъл. Е така само напред. Копаеш е така. Тия блокове. Върчупи workbench там. Отгоре. Крафтинг тейбъл. Едно и също. Аз му викам workbench. Сега ще преработя всичкото дърво. Не знаеш, че така му викат? Как? Workbench. Може да е workbench, работна маса, крафтинг тейбъл. Значи аз имам 2 стака дърво и 20. Навсякъде да купая. Смисъл само напред. Или как? Както аз съм почнал. Тоест? Цялата стена. Чакай малко. Виж, е така напред. В смисъл, е така цялото. Е така. И напред продължаваш. Сетиш се? Да. Виж, е така цялото. В момента ние сме един до друг. Клипа стана 8 минути. То може да го направим към... Те с Mobzen колко мога да се снима на едно? Колко може да се снима на едно с това програма? Мисля, че много време. Не знам, доста време. Пишете в коментарите колко време може да се снима с Mobzen. Сигурно доста, Марто. Не знам дали е доста. Ама тук блоковете малко. Да, лагът. Факела ми трябва такова. Точно да става по-тъмно навътре. Няма нищо, ще направим. После като пуснем модификала и ще се появят чудовища. Но знаеш, че съм го пуснал. Да. На изи. Лесно, добре. Колко напред да копая? А нагоре нещо да копая ли? Смисъл да имаме повече пространство? Момента клипа е... Колко викаш? Викам повече пространство да има ли нагоре? Така, тавана. Не, да си така за сега. Трябва ми workbench. Ти чупи ли го отгоре? Да, чупи го. Тук е. Сложи го долу и тук до леглото. Тук ли? Там става. Искам да сложа вратата и викам да спираме този клип. Много тъмно. Да сложим пак. Значи другия клип ще довършиме. Значи с дърво можем да се направим. Опа, сори. Тям за дърво. Малко стана тук къща, ама другата зачел правиме. Върни се да завършиме клипа, викам и... Айде. Аз ли? Да. Добре. Айде по-бързо. Клипа стана 10 минути вече.
Значи може да снимам повече от 10 минути, със сигурност. Ами гледай към мене. Ами смятам това е за този епизод и до скоро. Кажи чао бе. Чао, бе!